Битката в ключката клисура на планината Беласица, след която били ослепени пленените български войници, е сред най-драматичните страници от българската история. Загубата на значителна част от армията и последвалата по-късно смърт на цар Самуил довели до залеза на Първото българско царство. През 971 г. император Йоан Цимисхий успял да превземе Преслав, където бил пленен цар Борис II със семейството му. Проблемите по южните граници на империята принудили Йоан Цимисхий да се изтегли преди да е успял да утвърди властта си над новозавладените земи. Неочакваната смърт на авантюристичния и енергичен император Йоан I Цимисхий и възникналите вътрешни проблеми във Византия след нея позволили на западните български земи да се организират за по-нататъчна съпротива. Начело на борбата застанали синовете на комит Никола, Арон, Давид, Моисей и Самуил. След като решил вътрешните проблеми, новият император Василий II организирал поход за превземането на София, но обсадата се проточила, а сведенията за приближаваща българска войска накарали Василий да снеме обсадата и да потегли обратно към Византия. При преминаването през прохода Траянови врата му била устроена от българите засада, като войската му била разбита. Независимо от този неуспех, Василий II не се отказал от плановете си да наложи властта си над цяла България. Първо той успял да превземе отново Плиска и Преслав, а след това предприел поредица от походи към западните български земи. В резултат от следващите му кампании той успял да превземе Видин, а също и Скопие, където бил пленен цар Роман. Възползвайки се от ангажираността на Василий II с военни действия на Апенинския полуостров, цар Самуил се опитал да завладее Солун. Солун е бил значим град и важно военно пристанище, отнемането на което е можело да създаде затруднения за Василий II да осигурява провизии за кампаниите си срещу България, а също за да прехвърля войски. Още през 996 г. цар Самуил се опитал да превземе градът, но не успял. Макар завързалото се сражение да бил убит тамошния византийски дух Григорий Таронит, а синът му Ашот и княз Саак попаднали в плен. След няколко сражения, благодарение на устроените засади, в плен попаднал и следващия дух на Солун Йоан Халдия. През 1014 г., възползвайки се от това, че Византия е ангажирана с военни действия на Апенинския полуостров, цар Самуил изпратил войска начело с Давид Несторица да превземе Солун. Градът бил защитаван от военачалника Теофилак Вутаният. При провелото се сражение, в полето извън крепостните стени на Солун, бил ранен тежко Михаил Вутаният, синът на Теофилак и баща на бъдещия император Никифор III. Настъплението на Василий II срещу България принудило Давид Несторица да се върне, за да се присъедини към армията на цар Самуил. След изтеглянето на българската войска, обсаждаща Солун, Теофилак Вутаният също се насочил към село Ключ, за да окаже помощ на настъпващата византийска армия. Византийската армия, командвана лично от императора, се насочила от Мусинопол към клисурата при село Ключ. Тъй като това бил обичайният път на византийската войска, то проходът бил преграден в най-тясната си част с дървена преграда Дема. Битката изглежда е станала по течението на река Струмешница, десен приток на река Струма, която отводнява южните склонове на планините Плачковица и Огражден и северните части на планината Беласица. Проведените проучвания в по-ново време
дават основание да се приеме, че отбранителната линия е била дълга около 8 км, започвала от местността Гергевче, намиращо се при село Ключ, и е завършвала по склоновете на планината Огражден в местностите Метеризо и Горелите Бърчини. Когато византийската армия достигнала до прохода, била предприета атака и сражението продължило до зазоряване, след което била дадена почивка. Василий II се възползвал от отдиха, за да изпрати съгледвачи, които да видят дали защитниците в прохода можело да бъдат обходени и ударени в гръб. Разузнавачите открили път, по който можело да бъде обходена българската войска, и бил изпратен отряд от 12 000 души, начело с пловдивския управител Никифор Ксифий. Той се върнал назад и обходил Беласица от юг, преминал планината за 3 дни, като се придвижвал нощем и се озовал в тила на българската армия. След навлизането зад отбранителната линия, те попаднали на български конни патрули, които били заловени. На 29 юли 1014 г. на разсъмване, с сигнали на бойни тръби и тромпети, отрядът на Никифор Ксифий изненадващо нападнал българите. Те били заварени невъоръжени и сънени и се впуснали да бягат. В суматохата те се избивали помежду си, бегълците падали в реките и се давели, а византийците избивали и посичали застигнатите защитници. Възползвайки се от създалата се паника, императорът атакувал Демата, успял да я превземе и разруши. В резултат от успешно проведената операция, в ръцете на византийците попаднали около 14-15 хиляди български войници. Царят бил изведен от бойното поле от сина си Гаврил Радомир, който го отвел в Прилеп, а оттам Самуил отишъл в Преспа. Войниците плячкосали палатките, вещите, оръжията и обоза на победените. Придвижването на отрядът на Теофилак Ботаният, състоящ се също от 12 000 души, който преследвал българските войски, не останало в тайна. Той бил пропуснат от охраната на проходите да навлезе в тях, а след това му бил пресечен обратния път. Гаврил Радомир се възползвал от ситуацията, нападнал и ликвидирал византийския отряд. Самият Теофилак Ботаният бил убит, като бил изтърбушен с копието от Гаврил Радомир. Нанесената загуба променила съотношението на силите, тъй като действащата при Солун българска част се присъединила към останалата армия, а византийският отряд, отбраняващ Солун, бил унищожен. Възникнала опасност българската армия да атакува византийците, да освободи пленниците и да нанесе катастрофално поражение на императорската войска. За да избегне опасната ситуация, Василий II предприел крайна и изключително жестока мярка. Наредил пленените български войници да бъдат ослепени, като на всеки 100 да бъде оставен по един с едно око, за да ги води, и ги изпратил при българския цар. Възползвайки се от шока, предизвикан от появата на ослепените войници, Василий II потеглил обратно. При приближаването на византийската войска към Мелник, българите от цялата околност се събрали в нея. Опасявайки се от нападение от страна на българите, Василий II не се опитал да превземе града със сила, но решил да пробва да го направи с хитрост, която се увенчава с успех. Виждайки завръщащите се ослепени войници, цар Самуил получил удар и след 2 дни, на 6 октомври 1014 г. починал. Покойният цар бил погребан в базиликата Свети Ахил в Преспа. На 15 октомври на българския трон се възкачил Гаврил Радомир. Скоро Василий II разбрал, че новият цар е твърде проблемен противник на бойното поле и решил да потърси друг начин да се справи с него. Той успял да подтикне Иван Владислав да детронира братовчет си, обещавайки му, че ще го подкрепи да завземе тронът и ще сключи с него мир. Иван Владислав успял да убие Гаврил Радомир и да завземе престола, но докато се опитвал да заеме обещания му от Василий II Драч, бил убит при
среща с тамошния управител Никита Пигонитов. Василий II незабавно предприел настъпление преди българите да успеят да отреагират на случилото се. Благодарение на бързите действия престолонаследникът Русиян и войводата Ивац не успели да организират съпротивата. Царица Мария, патриарх Дамян и войводата Богдан предали на императора Охрид, а останалите български военачалници също му се подчинили. Войводата Ивац бил ослепен с измама. При това положение Прусян бил принуден да се предаде заедно с братята си. Царското семейство и патриархът били отведени в Цариград.